Здравейте хора, вие сте в първият епизод на Traffic Rider. Това ще бъде една по-различна поредица на тази игра. Почнаха на преди около няколко дена и вече, вижте, вече съм 15-ти левел. Пред другите мотори са, които е почват с това малко и удобно скутерче. Този мотор изобщо няма да се го купя. Този си го купих. Той МЗ не съм купил. Този няма да купя. И този няма да купя. Този няма да купя. И си купих. Накрая реших да си купя пистовия. След това искам да си купя ей този пистов. Но или ще купим ей този. Или ей този. Но повече кони май ще бъде този. Но, както и да е. Така. Сега да започнем с една лекичка мисия. Ръчните са ми скорости. Ръчните ми са скоростни. И това животно е доста бързо. Както виждате, доста бързо се движи. Но пък и тази мисия пък и не е и лесна. Тази мисия... Ей, не можах да мина през между тия двамата, нищо. Имаме още 29 коли. И така, нека да ги почваме. Първата замина. И тук така нещо. Ще си оправя скоро, ще бъдат автоматични, защото не ми се смея на всеки път. Нека да дадем малко назад. Другата кола замина. Еми, аз пак ще успея. Ще дам още 3. Еми хора, казах ви, тази мисля явно ще успеем да я минем. Като си купя нов мотор. Защото тази мисия явно не е толкова лесна, колкото изглежда. Ими... Ще направим едно свободно кара. Гледайте колко бързо ускорява. Направо сигурно ги има 8 секунди. Не съм никаква идея, не знам точно колко ускорява, но... Пък дига поне 180. И вижте, спирачката хваща. Виждате, за доста голяма скорост се движа. Не ми свиди километража. Колкото може повече да се движи.
И както виждате, доста бързо, доста. Както виждате, вече направихме 30 000 точки само с каране с 180. И както виждате, това е... Всъщност, този пистов мотор е доста добра машинка, ма поне в играта, в реалния живот. Не знам как ще се представя на такива условия. Напишете долу в коментарите, кой мотор е по-хубав? Кросовия или пистовия? Според мен кросовия, защото кросовия не са хлъзга на асфалт, защото е мокро. И защото плюс и кросовият е много по-обър и на други обстановки, не е само на асфалт. Като пистовия. Пистовия нищо не мое. Но виждате, пистовия на асфалта се представя добре. Оп, изпреварихме. Според вас, колко пари сега ще мога да взема от това тук, от това свободно каране? Но аз мисля, че мога да взема доста. Йопа, айде, достигнахме 100. Ще загрем назадна. Тоест пък къде пуска мигача след като вече се е преместил на другото поле? Е, аре стига де. Обаче тези няма кога ги чакам да им свиря. Направо правим е така. И засилваме. Как видите, този мотор ги реже тотално. Но както ви казах, напишете долу в коментарите, кой мотор е по-хубав. Пистовия или кросовия? Аз мисля, че съм... Аз съм съгласен само за кросов. Пистовите не ми харесват по никакъв начин, защото имат ограничен режим. И точно това не ми харесва в тези мотори. Затова точно не ми харесва тяхното изражение. И така нататък. По никакъв начин не могат да ме впечатлят пистовите мотори. Могат да ме впечатлят само със своята нестабилност. Хайде да преброим този мотор от 20 до 100 за колко време ще го дигне. 1, 2, 3, 3 секунди и половина някъде. Не да пробваме пак. Но ще изчакаме. Колите са отдръпнат, да стигнат по-напред. И хайде сега да ги пробваме. 1, 2, 3,
4. Точно 4 секунди, аз миналия път не съм пребрил както трябва. Явно, бавна работа за 4 секунди. После ще пробваме колко бързо ще дигне кросовия. И нека още малко аз подобрим рекорда горе в зелено, дето отчита толкова бързо. Нека леко назад и така леко технично. Как според вас, дали съм още, дали съм добър на тази игра? Вижте колко точки направихме. За километрите да не говорим, минали са 23 км. Така. И... така не разбраш, стиш ли съм мърда, нямаш ли съм мърда. Е, вижте, взехме 5 бона. Така. Сега нека да пробваме колко бързо ще вдигни кроса. Но първия крос, който аз си купих. Ето го. Така, ще направим малко с него. Чувате доста добър звук. И дори не съм го апгрейдвал като пистовия. Но пък... но пък, нека да му направим поне един малко апгрейд, че да му направим тук така леко технично. Така. Гаража. И оп, вижте колко коня е. 60. Еми, този пистов, не този пистов, този курс е по-бавно, явно ще набере, но нека да проверим колко. 1, 2, 3, 4, 5. За една, с една секунда по-бавен е от пистовия, но нормалното, то са 60 коня. Дайте видим колко ще направим с този мотор, колко точки. Забележете капачката, където е за резервуара. Забелязвате ли маркуча, който принася бензин към двигателя? То служи, за да може там да се захрани и да пуска за по-напред. Еми, взехме, че умрехме. Един колко точка? Колко парички? 716. Еми, хора, смятам това да бъде от това видео. Ако ви е харесало, дарете по един палец и абонирайте за моят канал да се видим в следващото видео. Аз съм Павлин и това беше от мен. Чао, чао!